Не знам, бъде ще гледам. Не мишка да съм познал закона. Това го му плах. Той знае, че тя само ако се движи, оди по него. Обаче и мирише. Тя ще стои мирна, той сега ще започне да се движи, защото тя ще стои мирна и тогава ще го хване. Ще да си играят на бушка с тъп, кой по-бързо ще издържи. И похъкът по-любопитен, виж са. Той ще отиде са при нея. Тя това чака. Ето започва се. Записваш ли? А, да. Гледай са. Гледай се, ще става. Изпуши. Тъпо си душа. Сега си сръсначен дълго в стъклото. И ме боли. И затова така се навива, малко се отказва. Поче мишки да тъпам. Ами, Пак, тя се опитва тя не да знае какво направи. Не знае какво да прави. I feel so bad, I'm sorry. Рад сигурно псува или псува сега. Крик. Кричи ли като го вари? Вау! Ай го взема направо, да. We're waiting for. Не го остави там, тя си мисли, че ще дойде да го вземе. Той печал му я. И тя го удушила. Вау! Виж колко бързо всичко разпиля. Не се където къде им ръста тук. Прави се насилно, даже не трябва да влиза там. Фаща го. Много интересно само как ще поизида сега като го е фанал там. Къде ще го докара, защото не е трябвало някъде да го допре с коисите. Много интересно как ще го направи този номер там. А тя няма ръце. А тя както го е фанал не може така да го изяде. Тя трябва да го намести. Другото, което тя го е фанал за задник, което не трябва там да го фаща. Трябва да го фане с главата, за да може по-лесно да влезе. Айде видим сега, що ме толкова умна, що ще направи. That's gonna take a while as well. Okay.